Театър Римски терми. 21 август, понеделник, Държавна опера Стара Загора. Слугинята господарка. Комична опера от Джовани Перголези. Режисьор Славчо Николов. Оркестър на Държавна опера Стара Загора. 22 август, вторник, драматично куклен театър Шумен. Едно на лице, две наопаки. Комедия от Дарио Фо. Режисьор Михаил Петров. 23 август, сряда. Франция, моя любов. Шансони на Едит Пиаф, Ив Монтан, Жо Дасен, Далида и други. Изпълняват Мира Радева и Александър Кипров пиано. 24 август, четвъртък, драматичен театър Варна. Брак по принуда. Два фарса от Жан-Батист Молиер. 25 август, петък, драматичен театър Търговище. Забранено за смях. Комедия от Миро Гавран. Режисьор Александър Илинденов. 26 август, понеделник, драматичен театър Ямбул. Всяка сряда от 5 до 7. Комедия от Валентин Красногоров. Режисьор Владимир Петков. Летен театър, дворец на културата и спорта. 21 август, понеделник, тримата тенори. 22 август, вторник, тримата мускетари, мюзикъл. 23 август, сряда, господин Ганю Балкански, театрален спектакъл. 24 август, четвъртък, оперна гала, спектакъл. 25 август, петък, Амаче семейство, театрален спектакъл. 26 август, събота, концерт на група Сигнал. 27 август, неделя, Горката, Франция, театрален спектакъл.